Здравейте YouTube, момчета и момичета. Аз съм Дирек Фатало и сме в играта King's Road. В Facebook се играе и е нещо като MMORPG или нещо такова се пада. Поне аз така мисля. Правиш си герой между Knight, Wizard и Archer. Както се очаква, Knight-а е рицаря, който има доста дефенс, в смисъл повече армор, пише голям демидж, той в принцип се играе за танк, може да се играе и ДПС-а, но да, както да е. Арчера е демидж мейкъра, евентуално героя след Knight-а, който може да се прави соло мисиите, и след това е Уизарда. Двата героя, Wizard и Archer, са отдалече бият, но са имат рейндж. Knight-а са били отблизо. Спрял съм звука на играта в момента. Събираш си айтами и си биеш, по принцип не съм се заделял тук, само някой да не се обърка. По принцип съм с този предмет. Но това ми дава голд и ходя да събирам голд. В смисъл има една винкейв, който пуска повече голд. Ето това са мисиите, които трябва да минете. Почвате от нормал. Минавате всичките мисии на нормал и ви отключва хероик. След всичките мисии на хероик ви дава чемпион и минавате чемпион. Щом напълните това тук, това е map mastery, получавате след всяко е такова диаманче, получавате по 5, докато сините до това, като сините до това, отключвате 50 диаманта, ето такива гемове. И това го има на всеки мап, ето, на всеки мап. Ето на Adamar's Dungeon, на Champions, чуете и събирате голд, което и колкото ви трябва. Ето този дъртак, тук си слагате магиите. Ако виждате, че всичките магии са на по едно качено, пък съм 42 левел, аз дигам пасивки, мисля, че те са по-важни, колкото абилити са, тъй като пасивките дават damage, дават attack rate, дават armor и critical strike, поне тези, които съм качал за момента. И така се дигат в принцип магиите на един Knight. Не съм играл играта от много време, играя от 4 дена и съм слабичък още. Сино съм до Luaga айтами и ще си правя оранжи в момента. Не съм правил евенти, смисъл направил съм един евент най-много, даже трите флейм шарда са си в мене, които ви ги дава. Това е чучело, ето къде сега ще се чаржнем. Тук има още дънжани, които са с определен гол, видите вътре, минават дънжаните и на последните дънжани ми дава легендари сет локбокс. Последните няколко дънжани, особено тези дънжани, които са по 20-ка. Оп, 17-ка дават легендари. Не знае. 15-ка също дават легендари. Окей. 12-ка също дават легендари. Дават ли лай? Аз не съм минал още тези 10к, даже мисля, че съм до 6к750. И сега ще направим един дънжън, примерно да ви покажем така пам. Е, сега ще ви покажем какво представлява самия дънжън. Имате да убиете или колко си, или да съберете или колко си неща. И как ги изпълните, минавате в дънжъни и ви да. Ето Blessing, това ви дава една розичка, която ви дава 200% повече експириенс. Оп, ето аз трябва да убием еткията, в принцип ви ги маркира ето по този начин. То защо бяга, не знам, но ще го килна. Ето така. Когато има в... да си направите айтами. В смисъл има си човек, който си правите айтами. Ако ви се падне, ако има горе като... че може да даде additional gold, ето това е additional gold, давай повече gold. Много пари се иска в принцип. Strange Powder, значи какво трябва да събирам? 3 Strange Powder, Kill the Backdown и така. С
сувам паудар, не. Окей. И така, сега ще изпълним то дънжън. Ако искате, мога да... В смисъл не, ако искате, аз евентуално ще почна да правя епизоди на тази игра. Защото ми е бая интересна, в смисъл доста я играя. Въй. Въй, пукнаха му отбой. Мога да чувате мишката ми как кивичи, защото малко е брицана. Но... Апе. This is not the problem. И то, що бяга, бе. Аз мисля, че ще дойде си бие той бяга. Така. Тук е с Q и W, да, да пиете, да идете. Уоу. Някакъв огромен чук. Който трябва да убия. Уоу. Опа, бихме го. И имаме намерение да убиете този, който им дава аурата. Уоу. А между другото, да, може да видите колко бързо ми пада живота. Това е, защото съм все още слаб за тези дънжани, но се мъча. Защото когато биете на дънжана, може да ви даде предмет. За сега ми дава тъп предмет, смисъл. Но като мина дънжаните и почна на по-силните дънжани, смисъл тия, които дават legendary айтеми, разбирате какво ще става, нали? Ще пръскам. Ме боска, аз се връщам, бе. Ето още един, който им дава аура и ще бъде убит. Все още не съм научил зелената и другите аури какви дава, обаче мисля, че зелената беше за хил. Смисъл, зелената дава, им дава да се хилват, там пълнят си живота, разбираш ли. Другите, не знам, червената май им дава демидж, защото като е с червена много живот ми взимат постоянно. Не се очудвай, че тук вземам по 3 голд, това е нормално. Даже аз ще взема повече, отколкото в принцип взема някой в мапа, защото аз съм с additional gold. Ако нямате такива additional gold и такива прости, бая малко gold ще вземете от така. Мисъл по едно, по две ще пада. Мене така е. Чанчик Stone Powder. Това Stone Powder ще го продам сигурно. Защото не ги събирам, имам доста от тях. Въй! Ето още един със зелена аура и... Ето, виждате ли как се хилват сега, които са покрай мене, като ги удрях? Се хилваха. Ами, вече няма се хилват. Ето големия ме дразни. И сега ще му разбивате пат. Лягай. Така, не качвам много редовно клипове между другото и това е защото... Защото съм Пауаджа тази година. И е малко по-трудно да занимавам с видеоматериали. Оп. Оп. Къде бягаш, бе, йо. Що бягате, бе, елате тука, бе. Трябва да занимавам между другото, да минавам мисиите, защото искам да взема 50 диаманта. Трябва да събера 150 диаманта, за може да се увлича с 4 слота още това място. И малко по малко 50, 150, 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
Dwa. W sensu... A ty się spieszy do braga, że... Така кил до Black Dawn, какво? Байде, аз къде има такова нещо, което трябва да кил? Фак. Сега ще върви на и тъй. Аре, what the fuck? Къде има такива, трябва да кил на? Ама къде? Тук пише, трябва да убия още един. А, не виждам такъв. Ето тук ще са. Ето. О. А, така. Чески трябва да бием тия деца. Охо, виктори!
Оп. Ще ги тюна тия за малко експириенс. И за гол, кой ще ми дадат смисълто. Пада по-малко, но... Аз съм нагъл и го искам. Ето, end level, свършихме този dungeon и сега ще ви покажа. Оп, collect. И сега тук ще си вземем... Сега ми си кота, каме, че ми е 5 кола. И сега ми си го от земята и да го отворим пред вас да видим какво ще се падне. Може да се падне нещо друго, няма там. Окей. Окей, лева. А там се падна 498, моя 578. И ми върши работа. Той ще отиде за правенето на оранжев. И там трябва да още 3 лилави. Ето. И го правим. Имаме епик джевил. Кричите с лайтнинг дамедж ми да... Така. Силваме това, силваме това и това. Добре, сила. Ето този Blacksmith, ето днес дават Gold Find. И ето може да си направите зелени предмети, сини предмети, лилави и ето такива оранжеви предмети такива. Аз имам 3 за сега, потушки, щит, ръкавички. Ето има и други хора, този е 48 левел. Фух, 6 нива над мене, има доста повече оранжеви от мене. Каска, има чарм, още на чарм, неклес, има бутушки, ръкавички, щит 1268. Доста по-силен от нас, с Джест Армор. Това е бая. И ето вижте как ми светят. Ще ми светят така, докато не мина всичките мисии. Аз съм на ето тази предпоследната за 6700. Найтворд. Ще ми даде или щит, или експириенс. Тук между другото не е сигурно, че ще даде щит все пак. Легендари шолдърс. Ето това чест. 1072 армор, а моя вижте го сколко. От чест плей без 500, значи двойно на моя. Много по-добре. Това скъп армор е. 813 легендар. Оп, този кафе. 48 лева. А, същия. С 43. Има Адониан Райман. 600. Не, е много по-сръг мога. Сега ще ви покажа... да, аз тук ви показах и това е интрото на играта, така да се каже. В смисъл е тук има евенти, които може да правите. Плаща се едно такова огънче и участвате за ето такива айтъм. Легендари айтъмс. И за Evolution Metal Ops. Може би. Но аз искам да участвам за Corridor of Flames. Ето са такива айтеми. Infernal Shell. И ще го търста армор, едно мана per second, 9 critical strike, 25 turn damage и 1 lifesteal. Artificat. Artifact. Оооо, искам да е такива айтеми, разбираш. Свеш си, искам да е такива. Искам такива, ле. Обаче не мога да убия Corridor of Flames. Смисъл, аз съм много слаб за него. Ето така може да слагате джебли. Да си сокат ве. Да си сокат ве те. До релик. Пелик. Тук си слага соките в момента. Та не знам какво е даже. Някаква простия. То си прави някакви айтами. В момента и този също. Този си прибра неща в чест. Ето така си имате чест. Колкото видяхте, аз съм се прибрал даже за почти пълен. И сега знаете ли какво ще направим, ще отидем да ви покажа как става това нещо, ако имам пари да го направя. Сеш си. Е така, фюжън, тъй, 200 пари. Е, това е много ефтино. И ще ми дигне до трети левел, то джева. Сокетинг, така, така и... Lightning damage, окей, не може да се послава. Добре, както да е, сокет 1200 и Lightning damage.
Дом. И вижте какво пише, 3,58 light damage. Злобар. Сега ще мина един път пред вас на чемпион. То мап, защото него се опитвам в момента да дигна на макс, смисъл да взема 50 диаманта от него. Така, включвам си четвъртата магия, за да може. Фактически четвъртата магия ми дава и негодили, както виждате около наградник, не наградника ми, ми шолдър са ми. И тези будили, когато са до мен и ми удрят и им взима живот. Това ниво не е чак толкова трудно, в смисъл то е още първото ниво нормално е, и то това е на чемпион мод. В смисъл късните до чемпиона тук е, няма да ви е трудно след. В смисъл вече ще имате някакви предмети, които ще ви вършат работа, за да може да го направите това нещо. Освен ако някой просто не ви изкарва до чемпион. В смисъл има хора, които просто те фащат и те изкарват до чемпион. Те като те изкарат така, не си от най-печелившите, защото на 20-то ниво си на чемпион и вече не знаеш какво да правиш като цяло смисъл. Разбирате се, всяка ми си много трудно сам минаваш това, да постоянно трябва има някой с тебе. Аз повечето пъти играя соло. Ако не играя соло, в смисъл, ако някой ми помага, ето то, чайте сам. Чайте сам, че те ме запукаха много. Има един Филипе, трябва да виждате отстрани. Така. Филипе на първо място, където се намира, и Калуян и Милов Котев. Двамата ми помагат. В принцип се пише с Калуян, Филипе е с него. И двамата ми помагат. Те ме изведаха от тяхна половината на маповете на чемпион. И ме изкараха до края на чемпион, помогнаха ми да събера голд, както ми трябваше, защото няма голд въобще. И ме въведоха леко горе-долу в играта. Мисъл, не да ме направят професионалист, защото то професионалист не може да стане. Момчето ми сподели също, че сега ще умра. Също, че трябва да поне 3 месеца игра, за да може да си направиш даже пак е под средното ниво на сила герой. Защото е доста трудно после, не е чак толкова лесно, колкото аз си мисля. Въпреки че аз за 4 дена съм се развил бая и той каза, че наистина Ева ми прави за това, че съм се развил по този начин. Толкова бързо и ето сега ще видим колко ще ми дигне мастерито. О, много малко. Бая пъти трябва да ме на това ниво, за да стане работа. И да, разбира се. Това беше от мене, аз бях директ в тъла. Това беше King's Road, то са 48 ниво да съществихме. Този е Арчер, ето Арчер. Аз бях Дед Фатала, надявам се клипа да ви е харесал и аз ще разглеждам тук още някои хора и ще си изпълнявам тия мисии. И евентуално ще снимам на тази игра, така че очаквайте клипове на тази игра. И не само на тази. Чао, чао.